Втора част. Така, следващата точка, за която ще говоря, която за мен е пряко свързан с себелюбовта, е вярата в нас самите. И вярата в нас самите е пряко свързана с нашата самооценка и начина, по който ние се изявяваме в обществото, сред останалите, в работата ни, пред роднините ни. И ако не вярваме в себе си, ако всеки път, когато решим да направим нещо ново, предприемам някаква крачка, ние се съмняваме, че ще успеем, то това означава, че нашата вяра в нас самите липсва. И това тук ще бъде така пряко свързано с следващото, което ще кажа. Това е средата. Много е важно, за да имаме вяра в нас самите, да имаме добра среда. Това означава хората, с които сме обградени, и най-вече приятелите, които избираме, защото нашите избори пряко зависят от това какво, дали ще ни насърчат приятелите ни да действаме или ще ни обезкуражат. Както и от нашата семейна среда, също средата на работа е много важна, но приятелската среда според мен е най-важна. Затова хора, мили хора, избирайте си приятели, които ви окуражават да действате, които ви подкрепят, които ви дават безрезервна любов и просто ви карат да се чувствате благодарни за това, че имате в живота си. Аз записвам това видео благодарение на моята най-добра приятелка Станислава, която на ежедневна база ми дава любов и подкрепа, насърчаваме и ме бута напред. И дори в моментите, в които се чувствам супер несигурна в себе си, дали трябва да запиша това и дали трябва да започна това, тя всеки път ме подсеща, че просто трябва да го направя заради себе си. Защото аз нищо няма да загуба. И макар и това видео да го гледат 10 човека и никой да не го хареса, аз ще се чувствам горда от това, че най-после съм успяла да се изявя. Най-после съм успяла да сбъдна една моя огромна мечта. Затова избирайте хората, избирайте приятелите си много внимателно. И ако голяма част от приятелите ви по никакъв начин не ви помагат, не ви бутат напред, не подкрепят идеите ви, или просто ги гледат на смешка, или дори не изразяват никакво мнение, като си замълчават, замислете се дали тези хора наистина са ви приятели. И в такъв случай е по-добре да останем сами известно време, отколкото да сме в токсична среда. И да работим върху себе си и мечтите си, и по-добре да не излизаме с всеки го, защото ще бъдем сами. Аз лично съм на такъв етап в живота ми, в който съм сама. И изключително малко хора са до мен, изключително малко хора ме подкрепят. И може би голяма част от така наречените ми приятели зад екрана ми се присмиват, но това не ме кара да се откажа. Продължавам напред. Благодарна съм за малкото хора, единички буквално, които са в моя живот и ми помагат да се развивам. И това е наистина свързано с любовта към себе си. Избирайте си правилната среда. И четвърта и последна точка. Полагане на грижи за емоционалното ни и духовното ни развитие. За вярващите от вас в различни религии, това е четенето на свещени книги, като Библия, Коран и така нататък. Мотивиращи книги, които ни изкарват от състояние на апатия, депресия, самосъжаление, курсове в помощ на себеразвитието ни и сеанси с психолог. Благодаря ви, че гледахте това видео и ако ви е интересно, ще направя още такива. Чао!